Добър вечер на всички, които не се страхуват от времето и сме пренебрегнали атмосферните условия. Някои от нас бяхме следобед на протеста против готвените изменения в закона за вероизповедание. И тези, които бяха, не бяха оплашени от времето. Господ е Господ Бог е мой пастир. Нека да започнем нашето богослужение с хваление песен 469. Това, че когато ни превеждаш по волята си в долината на мрачната сянка, ти си с нас. Твоят жезъл и твоята тояга те ни утешават. Знаем, че си ни приготвил трапезата, духовната трапеза за всеки един от нас. Благодарим и ти и за материалните неща, с които ни обсипваш. И можем да кажем с увереност, че благост и милост ще ни следват през всички дни на живота ни. И ще живеем завинаги в дома Господен. С тази надежда и с тази увереност ние сме дошли тази вечер да ни благословиш. И в името на Исус ти се прекланяме и отдаваме цялата почет и слава. Амин. Нека да пеем също и песен 256. Thank you.
направим? Да чуем Божието Слово. Първа книга на Летописи, 4 глава, 9 и 10 стихове. А Явис беше най-много почитан между братята си. И майка му го нарече Явис, като казваше, понеже го родих в скръб. И Явис призова Израилевият Бог, като каза, дано действително ме благословиш и дано разшириш пределите ми и ръката ти да бъде с мен и да ме пазиш от зло, за да нямам скръб. И Бог му даде това, което поиска. Матей 16:13-17. А Исус, като дойде в околностите на Цезарея Филипова, попита учениците си, според както казват хората, кой е човешкият син? А те отворнаха, едни казват, че Йоан Кръстител, други пък Илия, а други Иеремия или един от пророците. Попита ги, а вие какво казвате? Кой съм аз? Симон Петър отговори, ти си Христос, син на живия Бог. Исус му каза, блажен си Симоне, син Ионов, защото плът и кръв не са ти открили това, но моят Отец, който е на небесата. Амин. Господи, отново издигаме глас на молитва за това, което имаш да ни разкриваш чрез Своето Слово. Молитва да приемем онова, което е спасително и наставнически правилно за нас, за всеки един от нас, да пораснем в образа на Христос, да бъдем по-уповаващи и по-доверяващи се на Тебе и знаем, че Твоето Слово не се връща на празно и върши волята си. И ние знаем, че тук не сме дошли на празно, но Ти ще преобрази с нещо в нашия живот, в нашите схващания, в нашата воля да бъде подчинена на Твоята воля. Благодарим Ти за всяко едно подобно благовремие. Молим се отново за онова, което вълнува християнския свят в България, за проекта Закон, който се готви и който в голямата си част не отразява вижданията и делата на Твоята църква, съставен от хора, които са невежи духовно, може би са добри хора, но невежи духовно. Затова Ти молим да препятстваш всичко това, което е насочено тенденциозно срещу свободата на изповедта на вяра. Молим Те за това да прозрат тези, които участват в изготвянето на законите, истината и последиците. Молим се да Ти да им говориш, така че всяко едно нещо, което те вършат, да бъде полезно за Твоя народ. Знаеме, че има и други видове протести, които целят разклащане и смяна на политическото ръководство, но ние като църква се застъпваме за управниците, за да поминем тих и спокоен живот, както казва Твоето Слово, и ние желаем благословение да познаят истината и да получат, да имат този страх от Тебе, който е необходим, за да управляват. Молим Те за всичко това, което вълнува семействата ни, сърцата ни, и през следващата седмица, когато празнуваме Денят на християнското семейство, помогни ни да осмислим тези основни библейски ценности, за тази клетка на обществото, за това, което Ти си създал още в Едем. Молим Те за този народ и за ценностите, които трябва да бъдат основани на Твоето Слово. И сега ни дай да продължим да Те хвалим и да се фокусираме върху това, което Ти ни казваш чрез Твоето Слово. Покланяме Ти се. Амин. И така, коя е песента, която ще пееме сега? 372. 372.
Ще изпеем пак, за да я научим по-добре. И така, Исус е нашата идентичност, е темата. Всъщност това е едно продължение. Преди известно време с брат Чавдар имахме една първа част по тази тема за това каква е нашата идентичност, нашата самоличност. Оказа се, че това ще бъде темата за следващата година на младежите и водещият младежкото служение в нашия съюз, брат Цветан Стоицев, е разработил в три различни младежки събирания тази тема да се така представи, особено за младите хора, тинейджери, това е толкова важно, да намерят своята идентичност. Но не само за младежите, но и за нас. Защото ние днес живеем в една криза на идентичността. С усилвани влияние на социалните мрежи и всичките, които ги знаеме, ние се изпреварваме в тях да покажем кои сме. Фейсбук и другите ни насърчават да показваме само най-добрите снимки от себе си, само най-добрите неща и така да скриваме лошите. На всичко отгоре, нашата консуматорска култура ни така поддържа, изисква да поддържаме един приличен вид за себе си. Лесно е да бъдем хванати в един капан, да представяме себе си в имидж, който е далеч от реалността. И по-скоро постепенно губим представа за това кои сме в действителност. През 70-те години психологът Ерик Ериксън първи така въвежда термина криза на идентичността, определяйки я като време за анализ и проучване различните начини как да гледаме на себе си. Той твърди, че това се случва най-вече с деца и тинейджери, които са във възраст, които се опитват да възприемат себе си, но тази криза на идентичност не се ограничава само до млади хора. Защото животът ни предлага такива обрати и моменти на кризи, в зависимост от различни обстоятелства, в зависимост от минали наши решения и поведения. И психолозите различават поне 4 различни състояния на личността. Постигане на идентичността става, когато личността проучва различните идентичности и прави посвещение само на една от всичките възможни. Едно друго състояние е състояние на личността, което активно проучва различните идентичности, но не прави посвещение на нито една. Аз няма да изброявам останалите, защото това не е в нашият обсек на темата. За да бъде някой уверен и да бъде здрава личност, психолозите препоръчат човек да премине през проучване на идентичността, която разкрива кой е всъщност в определен момент и веднага да направи посвещение да изживее тази конкретна идентичност. Оказва се, че кражбата на идентичност става едно от най-бързо увеличаващите се престъпления в света. Престъпници намират начин да се здобият с номера на социалната осигуровка, както е в много западни страни, или основни биографични данни на определен човек и използват тази информация да поемат самоличността на лице, което нищо не осъзнава. На една жена, която на 30 години е била открадната дамската чанта и чрез нея крадците са закупили 3 леки коли, използвайки нейните карти, които имала в чантата. Освен всичко, ние знаем, че Сатана е и крадец на самоличност. Крадец, който ограбва нашето чувство за това кой съм аз, какъв трябва да бъда. Затова Библията призовава да познаем Исус и в Него ние откриваме
своята автентична личност, която Бог, с която Бог ни е създал да бъдем още от начало. През миналата година четох, че в Щатите била осъдена жена за убийство. Тя убила друга жена, изгорила тялото и взела нейната самоличност. За няколко месеца тя била, тя живяла под новата си самоличност, пишела чекове от нейно име, представила се за жертвата. Обаче била разпозната от роднини на убитата, които се усъмнили в гласа и по телефона. Това е голямо престъпление. И днес много възрастни хора се понванват от телефонни обаждания и от хора, които представят себе си за друга самоличност и така събират пари. Още по-лошото е, когато някой се опитва да краде идентичността на Бога. Става дума за тези, които зле представят личността на Бога. Как се краде Божията идентичност? Първо място, като се заменя истинският Бог с просперитетен Бог. Някой казва, че главната грижа на Бога е нашето здраве, благополучие и богатство. Просперитетен Бог. Второ, като заменят истинския Бог с един универсалистки Бог. Всички, казват, те се спасяват, никой няма да погине, всички религии, всички пътища водят към небето. Божията идентичност се краде, като го заменят с Бога на така наречената бърза закуска. За тези хора грехът е... не е някакво... това е някакво зло влияние. Това не е някои от тези неща, които Библията казва. Те издигат любовта за сметка на святостта. Също така, кражбата на Божията идентичност е с замяната на един ограничен Бог. Те настояват, че злото в света е резултат от ограничен Бог, който не може да го ограничи. Това е така наречения отворен теизъм. Има и други, които издигат политически Бог. Опитват се да направят Бога политик, който издига социалните въпроси над всички останали. Християнството е просто една социална религия, да се помагат на бедните, на слабите. Други пък заменят истинския Бог с легалистичен Бог. Те представят вярата в Бога и самия Бог, който според тях е дал списък с правила, които трябва да се следват. Винаги се намират хора, които да крадат от Божията самоличност. Искат да създадат Бог, който да има всичко, което ние обичаме, което ние харесваме, и да отмахнат от Него онова, което не обичаме. Искаме Бог да ни служи на нас, а не ние да служим на Бога. За да разбираме правилно своята самоличност, отново трябва да видим примера на Исус. Как Той приемаше себе си? Той приемаше своята идентичност от Отец. Той казва: аз и Отец едно сме. Съвсем ясно обяви Той. Освен това, неговата така самоличност бе ясно представена от независим източник, от ангел или от директен глас от небесата. Първо, още от преди неговото раждане, ангел от Господа обяви на родителите му кой ще бъде той. На Йосиф в Матей 1 глава и на Мария в Лука 1 глава. После, при неговото раждане, ангелите обявиха кой е той, Спасителят. При кръщението му на реката Йордан глас дойде, при преображението подобни думи: този е моят възлюбен син. Как учениците го разпознаха? Не случайно той ги попита, според както казват хората, кой съм аз. Различни версии. Йоан Кръстител, Илия, някои от пророците. А според както вие мислите, вие казвате, кой съм аз? И Петър каза: ти си Христос, син на живият Бог.
И Исус го насърчи, като му каза, това е така, защото това е откровение свише. Не е от плът и кръв. Имаме ли и ние такова откровение за Исус? Ако имаме, тогава ще имаме потенциала да видим себе си и своята идентичност по един правилен начин. По начин, по който Бог изначално е възнамерявал всеки човек да притежава. Един пълен образ и подобие на Бога, изкупен, преобразен. И само в Христос имаме пълнотата на Божият образ. Несъмнено това, което ни казва Библията за нас е, че нашата вяра определя нашата идентичност. Не нашето минало, а нашето настояще определя нашата самоличност. И не трябва да позволяваме миналото, каквото и да е то, когато сме живели в греха, да определя нашето бъдеще. Трябва да отхвърлим всички етикети и всички характеристики, които са несъвместими с нашата идентичност в Христос. Едва ли има по-добър пример за това от историята на Явис. За него се говори в тази четвърта глава от Първо летописи, 9 и 10 стихове. Едно много кратко описание за този човек, но много емблематично за това как той приема себе си и се предава на Бога. Предава се на Бога той да извърши най-доброто в и чрез него. Една християнска книга преди 20-тина години беше станала много известна в целия свят. Смятали са че ще продадат от нея 100 или 200 хиляди копия, но до момента се казва, че са продали над 4 милиона копия. Книгата е озаглавена «Молитвата на Явис». Тази книга е посветена на кратка молитва, тази кратка молитва, която аз прочетах, вие знаете, с която той се е молил. И молитвата е в 10 стих. Текстът на тази молитва подсказва за по-обстойно обяснение на влияние ефект върху живота на много хора. Той всъщност моли за благословение, както и неговата власт да нарасне, да влияе върху живота на повече хора. Но причината, която тази книга е станала толкова известна, е, че много хора смятат, че той се моли да стане по-богат. В израза да разшириш пределите ми, те смятат, че това е израз на богатство. Ако молитвата е била за повече богатство и сила, може да предположите защо тази книга е била толкова известна. Хората са загрижени да молят Бога именно за това. За благополучие, за средства. Иначе Явис не е много добре познат. Той е бил глава на род от Юдовото племе, това, което се казва. Името Явис означава той, който е натъжен или скръб. Така ние знаем повече за неговото раждане, отколкото за останалия му живот. Подразбираме, че той е бил наречен Явис или скръб, защото неговата майка е преживяла тежък момент по време на раждане. Вие може да си представите осложненията при едно раждане в онези времена, когато плода или бебето е в едно различно положение и колко е трудно, дори за съвременните акушерки. Молитвата му всъщност е молба за това не миналото да определя неговата самоличност, а това, което Бог е определил да стане. Неговото име продължавал да бъде Явис или скръб, но той казва, ръката ти да бъде с мен и да ме пазиш от зло, за да нямам скръб. Господи, аз не искам да се определям от миналото, а от това, което ти правиш в мен. И се казва, и Бог му даде това, което поиска. Родил се в скръб, името му означава това, но с Божията помощ и упование, животът му протича като едно голямо благословение не само за него, но и за много хора около него. За съжаление, много хора не могат да се справят със своето минало, понеже не са доверили напълно живота си на Христос. Тяхната самоличност продължава да бъде объркана. Един друг библейски пример за объркана самоличност намираме в Евангелието от Марк, 5-та глава. Това е известен случай с обладаният от легион бесове човек. Господ е получавал
в Притчи и прекосява езерото и отива на изток в Гадаринската земя. Земята дадена наследство на племето Гад, на изток от реката Йордан. И като излезе от ладията, на часа го срещна от гробищата човек с нечист дух. Той се намира в окаяно състояние, но все още е човек. Исус вижда човекът и поведението му ясно говори, че е обладан от зъл дух. Казва се, че е живел сред гробищата. Гробището е нечисто място. Там се намират телата на мъртъвците и много често тези тела са се виждали, не са били заравени така дълбоко. Този човек не е могъл да живее сред нормалните хора. В обществото затова се заселва сред мъртвите. Казва се, че е притежавал свръхчовешка сила, така че не са могли да го вържат. И е бил в ужасно окаяно състояние. Тялото покрито с рани, болезнени рани, които сам си е нанасал. От човешка гледна точка състоянието му е достойно за съжаление и безнадежно. Той не може да говори, издава само крясъци. И всичко това се дължи на демоните, които са го обладали. И като видя Исус отдалече, завтече се и му се поклони и изкрещя с силен глас и каза: какво имаш ти с мене, Исусе, сини на Всевишния Бог? Заклевам те в Бога, не дай ме мъчи. Защото му казваше: излез от човека, душе нечисти. Този нещастник е страдал от шизофрения, както обикновено биха диагностицирали съвременните лекари. Едно раздвояване на личността. Понякога говори човекът, понякога нечистия дух. И когато Исус го пита за името, той отвръща: легион ми е името, защото сме мнозина. И това е много странно. Ние и днес казваме на някой, който си говори сам на улицата, той не е сам. И тук не е резултат, името не е резултат от граматическа грешка. Легион е името. Човекът се опитва да проговори, но нечистите духове надделяват и казват: ние сме мнозина. Както Святия Дух обитава вярващите, изпълва вярващия, така и злите духове обитават и обладават неспасените. Но за нас се казва, че по-велик е онзи, който е вътре в нас, от онзи, който е в света. Затова едно Божие дете не може да бъде обладано от демон. Исус обаче е решен да върне този човек към истинската му самоличност. Каква промяна обаче настава, когато Христос изгонва тези зли сили? Казва се в края на пета глава: искаше да бъде заедно с Исус. Той стана различен. Но Исус му каза: върни се от дома, в своя дом, макар да приемеш пак старото си име и фамилията на рода си, разкри твоето спасение. Разкажи за спасението си. И така, скъпи приятели, дяволът се опитва да ни накара да загубим чувството за стойност и достоинство на нашата идентичност. И ние понякога търсим да решим въпроса с идентичността, като се сравняваме с други и търсим приобщаване към определена група, която да стане нашата група. Или да възприемем определена църква като наша църква. Евангелист Йоан имаше една дилема. В Евангелие от Марко, в 9 глава, се казва, че той и останалите ученици срещнаха някой, който беше извършил много добра работа за Бога. Беше изгонил демон, за разлика от учениците, които преди това имаха проблеми, не можаха да изгонят демон от един човек. Този човек беше извършил добро дело в името на Исус, променил съдбата на този човек и всичко около него е било наред. Извършил правилното нещо, само че имал един проблем. Не бил част от тяхната група. Бил част от погрешната група. Учениците
са извършили всичко, което една религиозна група върши с някой, който принадлежи на погрешната група. Казват му да спре, тъй като не е част от групата на Христос от 12-те. И Йоан сега иска да Исус да му отговори на въпроса дали е постъпил правилно или не. Как постъпваме с добрите неща, които са извършени от друга християнска група или църква? Както се изразява Макс Лукадо, как постъпваме, когато харесваме плодовете, но не харесваме градината на другите? Това е добър въпрос. Всеки от нас е благодарен за наследството, което има във вярата. Обществото, в което сме повярвали и приели Христос, е оставило траен отпечатък върху всеки един от нас и трябва да благодарим на Бога за него. Но през годините нашата вяра и нашите разбиране за библейските доктрини са били повлиявани от различни проповедници, различни църкви, от различни доктрини. Аз мога да ви кажа, че съм се учил от всички. Учил съм се от братите и сестрите от 50-ните църкви за силата на молитвата, за страстната молитва. Учил съм се от англикански писатели като Си.С. Луис. И той е прибавил много към моята вяра. Учил съм се от южни баптисти и от първите реформатори за благодатта. От презвитерианите съм се научил за Божия суверенитет. От католиците се уча за Христовите страдания. Ако съм чел книгите на Джеймс Добсън, значи може би съм станал по-добър или съпруг или баща. Ако съм слушал проповеди на пастир Зябков или някои от съвременните световни проповедници, значи съм станал малко по-добър проповедник. Но онова, което ме държи здраво в истината, онова, което ме връща отново към вярата, когато съм се отклонявал, е Христос. Той ми нашепва благодатните си думи от Словото в своето тихо време. Той и Неговия дух ме съкрушават във времето на поклонение и ме водят към препосвещение. Обичам моята си църква, обичам нашата група, но в Христос е моята идентичност. Вярвам, че това ще кажете и вие. Какво виждаме, когато се вгледаме в себе си? Когато се погледнете в огледалото? Харесваме ли се? Виждаме ли се така извисени, добри или не се харесваме? Библията е това огледало, което е много реално, огледало за душата, което трябва да ползваме. И то ни помага да видим себе си такива, каквито сме. Може би виждате в мене един не лош човек, но също така виждате и някои от недостатъците ми. И това е нормално, особено ако ме познавате по-близо. Но един вътрешен глас ми казва, ми нашепва, кой ти каза, че трябва да се определиш от своите падения и грешки? Кой ти каза, че трябва да се определиш според това, което даваш или не даваш? Кой ти каза, че трябва да се определиш според това, което правиш или не правиш? Ти не си онова, което другите ти казват, че си. Ти си това, което Бог ти казва, че си. Ти си Негов, ти си създаден за Негова слава. Пречудно си създаден, казва псалмопевеца. Този, който е в теб, е по-велик. Ти си това, което Бог казва. Християните от първите векове са приемали ново име и нова, така се каже, самоличност при тяхното обращение и при тяхното кръщение. В Откровение 2 глава 17 стих, в писмото до църквата в Пергам, на победителите християни се дава написано ново име, един нов личен идентификационен документ. И това име напомня за това, което Павел казва на друго място. Ние не бяхме народ, но сега сме Божий народ. Същия апостол пише, вече не аз живея, но Христос живее в мене.
Не аз живея, Христос живее в мене. Скъпи приятели, тази смяна, в кавички, на самоличността е възможна, защото Христос на кръста взе нашата самоличност. Той умря на наше място. И сега ние живеем на Неговото място. В Него. Той казва, чрез мене ти си спасен, ти си простен, ти си осветен, ти си осиновен, ти си възлюбен. Твоята молитва е чута. Ти си благословен. Амин. Чуваме ли да казва Господ това за всеки един от нас? Бог да ни благослови. Спасителю, благодарим ти за това, което имаме в Тебе, което отразява реалността от небесна гледна точка. От наша гледна точка е различно, но ние се доверяваме на Твоето Слово и ние разчитаме чрез вяра на Твоите обещания за промяна и за духовен растеж, за обновление и за израстване по Твоят образ. Благодарим Ти, че правиш това в нашия живот и Те молим за следващата седмица да продължиш да го правиш. За наше добро и за Твоя слава. Амин. Съобщенията. Утре от 19 часа е заседанието на Духовния съвет. В сряда събранието на сестрите е от 16.30 на това място, а от 18 часа е молитвеното събрание на църквата. В събота, в четвъртък има репетиция на нашия хор, в петък е репетицията на общият хор в подготовка за рождественият концерт в зала България, който ще се състои на 8 декември събота от 18 часа. Така че подготовката върви в пълен ход. В събота сутринта от 10 часа ръководителите на библейски групи имат кратък семинар връзка с някои нови неща в обучението по групи. Сутринта имаше представени, също така беше дадена информация за следващата неделя, на 25-ти, когато ще празнуваме Ден на християнското семейство. Пастер Алексия ще говори, ще имаме Господна трапеза, след което от 13 часа на това място всички са поканени за едно двучасово събиране. Първо ще има, разбира се, почерпка, тези от вас, които желаят да донесат и да участват в това, тази подкрепа, след което ще
има молитва по групи. Предвидени са да има 4 молитвени групи по определени въпроси, които касаят семействата, след което ще има с някои по-опитни семейства с опит интервю и разговор. Така че това е за следващата неделя, което се предвижда. Също така имаше представени ни чорапи, но не ги виждаме вече тук. Сестра Пепа си ги взе или се продадаха. Това беше една... Не, става дума за друго нещо. Ти сутринта не беше. Става дума за плетени чорапи, които бяха в помощ на служението, социалната кухня, която се открива в село Дългоделци и нашето общество там. Днес имаше молитвен протест в Княжевската градина и последвал митинг, така шествие. Следващата неделя, следобед от 16 часа, също се предвижда такъв национален протест. Очакват повече хора и от страната, с които църквата, обединена от различни вероизповедания, изразяват своето несъгласие с приемането на такъв рестриктивен закон. Дори да отпаднат някои спорни текстове, се преценява, че няма нужда от това. Надяваме се управниците да имат необходимия разум и по-скоро парламента. Да продължим да се молим за това. Още едно съобщение от нашата сестра Надя на 26 ноември от 18 часа. Това е в петък. Галерия Исток в квартал Исток, град Перник. Под егидата на омбудсмана на България се открива благотворителна изложба «Светът на Сиси». И ние, Сиси и ние, малката Сиси рисува за родителите си, баща е за набиране на средства за лечение в клиника в Германия на неговото раково заболяване. Сумите, които ще съберат, са за пътни и първоначално лечение там. Така че това е информацията. За сега, ако няма нещо друго, ще завършим с една песен, по време на която ще съберем доброволните дарения. Това е 404-та песен. Santa Maria, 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 Santa Maria,
И последно нещо, което е променено от бюлетина, който имате за месеца. За следващата неделя, вечерта, беше обявено, че ще има младежко събиране и ще говори общо младежко събиране от младежите, от всички църкви в София. Това, за съжаление, се промени, ще бъде на друго място, така че ние ще си имаме нормална служба следващата неделя вечер. И сега благодата на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и прибъде с всеки един от нас, домовете ни, децата ни, църквата на това място, църквата в България и по целия свят, сега и през вековете. Амин.